Аз се казвам Виктор Фам, от София съм и съм треньор в баскетболен клуб Eagles. Първият път, който дойдох в залата, като започнах в този клуб и като им видях усмивките, колко са малки, как щъкат навсякъде, дриблират топката, забавляват се, дивеят и наистина ми стана много приятно и си казах, надявам се и аз да мога да ги науча на нещо и да им помогна. Че съм добър треньор, че съм добър човек, че са били щастливи докато съм ги водил, че са научили много неща в баскетболната зала, които могат да прилагат и в нея, и извън нея. Вдъхновяваме това, че някой ден ще имат много качества от този спорт и ще се наслаждават по съвсем друг начин и ще ценят абсолютно всичко. Надявам се да изградят много дисциплина, целенасоченост, себераздаване и да станат на първо място добри хора. Очаквам да видя, че съм строг, че ги вдъхновявам да се раздават, да се забавляват и най-вече да виждат усмивки и развитие в тях. Много съм радостен, когато родителите ми казват, че са много щастливи за тяхните деца и че се справят много по-добре извън залата, че са много по-послушни, че имат адски много желание да играят баскетбол навън, че вкарват кошове. Със сигурност съм много по-търпелив, защото те са първични, много емоционални и трябва да си много търпелив и внимателен. Не трябва да си много рязък с толкова малки дечица, 4, 5, 6 годишни, защото наистина приемат много навътре нещата, когато им се скараш по-рязко или когато им кажеш нещо по-строго. Това трябва да намираш баланса между двете, да си дисциплиниран, да си сериозен, да си строг, но в същото време да им е забавно. Бих написал, че са уникални малки човечета, че адски много са ми помогнали и ми помагат. Много научавам от тях, както и те от мен. Всяко тяхно движение, всяко тяхно поведение е ценен урок. Адски много обичам това, което правя, не го усещам като работа, надявам се да го правя колкото се може по-дълго, ако може до края на живота ми, да уча децата на дисциплина, отговорност, да развиваме и да правим характери, макар и на толкова малка възраст, се надявам да станат добри хора на първо място и след това, ако могат да станат добри баскетболисти, много ще бъда щастлив.